Влизам тука, например виска, бита прави, бобите туиста, ти си глиста на тая писта. Влизам доста доволен, разбираш ли, брат, пускам корен. С моята лирика, пращам те в клиника, вече си болен и психически, богат съм и лирически, силен съм физически, обаче с римите не може да ме стигнете. Готови ли сте сега да издигнете? Пак и тука стринга, бе, разбираш ли ме, брат, не съм нига, бе, аз съм уйга, бе, не влизай в интрига, бе, влизам тука доста спокоен, няма нужда да съм бой, защото искам да ти кажа, че съм мега дроб, нон-стоп, до нов моя дроб, стоя фол, тука правя разнообразие, има фото музика, лирическите узита или топалки, пращат ви в катафалки, оставям тактове за боби, да пуше моето хоби. И аз влизам тук, отново съм напушен, авторет, като на шулен буклук. И не ме бе какво си мислиш ти или някой друг, защото правя чук след чук. Забивам го в твоята глава, точно тук. В твоя мозък правя го меките си като меко тело. Аре бягай на село, да пасеш мел, о да. Искам да ти кажа още няколко неща. Аз идвам от тук, откъдето путките започват да тичат, а балуците ги завличат в схеми, в които дори родителите им отвличат. После откупи искат и ги притискат в мазето вързан на стол. Твоя баща ще стои така с ножа на врата. Аз искам откуп, ще те бая от или пак в мазето ще меш туп. Хей! Аз съм от психопат, ще го надупча, ще му отрежа главата, бе бат. О, да, ще видиш само къв, защото ти не ме познаваш такъв. Но наркотиците изкривяват, наркотиците те карат да полудееш, полудяват ти хората и те убиват. Разбираш ли, в голата вкарват, не те намират никъде, те са те под водата, но не, да си изяден отдавна от кучетата. Сега я ще се скарам. Чай малко. Искам да те питам, имаш ли вазелин? Не се казвам Веселин Маринов, дуела Ринов носи ми принос. Даваш ми минус в бокса, бягаш ми после с аерокса. Бокса е моята рима, паля пак цигара, аре ти стигнима. Нямам нужда от реклама, наричай ме грубяна, забирай и мама. Взимам титлата, разнообразявам с рапиране до рапиране. Няма колабиране, мастурбиране с твоята вагина. Ебал съм ти путката, даже и бабина. Няма нужда с мен да се сравняваш, казвам ти путко, не дей с мен да се подиграваш. Леш, смешни се, беш, ще умреш, ако не изпълниш това, което казвам. Аз те наказвам, доказвам, да, че го правя от сърце. Чупя твоето лице, не мога да те обичам, теб не мога да имам връзка. Ти си тръсква и си курголяк, разбираш ли ме, брат? С тебе чупих матрак, говоря за Габриела, дори да е дебела. Важното е, че я нахраних с сперма. Птице ферма да отвори, всичките сте шибани позори. Не дей ми се, моля, не ме се мачи, не дей ме дразни, да е тука, влизай в моите фази. Трупаме го стажа в шибаната игра. Казвам ти сега, на майка ти в путката. Доволно, момчето в мозъка е болно. Не искам наливане алкохолно, а само дим. Пушим с Боби и няма да спим. А сега той влиза, вие путки сте в криза. И така се слиза още по-надолу към войната, където те посещам и те вкарвам в свят, в който за теб е непознат. О, какво стана, брат, тук? Всеки е гад, даже бата гърби своя брат. И така стават нещата, така хората ги пребават в маклата. Ти си балук, ти не си от тук, ти не знаеш защо. Някъде изгуби се твоят портофел, твоят телефон, твоят лаптоп и твоят микрофон, твоят касетофон. Всичко изчезна в дълбоката бездна, в заложната къща отиде, парите взе ги. О, да, къде съм, брат, на слънчев брак, с твоите пари сега ще се почерпя пак. Ти си изгърбен, защото си балук, аз идвам от тук, аз идвам от тук. Влизам с бук, чук, отново с цигара в дясната ръка. Ще те плясна, о, да.
Няма да ми казваш не да го тукате, щом слушате Азис. Паля дърпам пуша заедно с мистер Крис, въртя волана. Обаче не, нямам горе и бана, имам Джак и Джонс. Да, хип-хоп е джунгла, аз съм Индиана Джонс. Ще разчупя тука с този пол, искаш да ме видиш гол. Седя на стоя стол, отново съм мат. Брат, аз съм психопат от малкия град. Не могат да ме спрат, ще умрат. Те са лилипути, шибани капути за минути. Мисля текста, много ли си генгста? Близа Боби, на пера съм екстра. Знам къде живееш, знам какво адрес, познам квартала, той е като карта на CS. И излизам от терасата, знам всеки къде е на каше, о да. И започвам да ги търся, ще ги претърся. Първо шибаните ковичанките им ще обърна да видя какво крият. Парите са от мен, не могат да скрият, нито пък анфетите, путките изгръбени. Прибират се, аз с техните пари се качвам в такси. О да, отивам при човека, казвам му батле, ето с парите ще се направим салата. Ако има някакви проблеми, да слизаме с бухалките в ръката и табата в дурата. О да, курата и нея приятел, ще ги бавим пред входа на салата, да се тръгват по-добре. Защо са паркирали тук? Защо са объркали входа? Тук живее голям фейски букук, който слиза, той е 110 кила и те прави на салата, бе брат. О да, има голяма и черна брада и изобщо не обичаш шибаните педерящета. Слиза, чупи с бухалката твоите стъкла. О да, вътрешно е твоята кола, пак ще ходиш на ремонт. По-добре бързай да не отидеш на лекар, бе балук. О да, какво стана с твоя бъбрик? Май беше целият хубук. Свит, пребит, корема, две бухалки, две таби, какво стана целият в сперма? Неговата приятелка, задната се далка обляна, лапа и пуши марихуана. Пак влизам да ви довърша. Вие сте клонки, дето ще кърша. Няма да ти сбърша и тебе ще прекърша. Пак влизам доста лош, а ти си пълен кош. Разбираш ли ме ти? Чуваш ли ме ти? Искам да ти кажа не ставаш ти засичам и напичам и се обличам и обичам да не стичам, да не запичам, да го правя, да се обличам. Искам само да те събличам, няма да те обичам, би те става доста прост. Вземи скочи от шибания мост. Кура ми е лост, дето се набираш. Не можеш да рапираш, ходи да мастурбираш. Твоята приятелка и тя ме почитателка. Също и сестра ти, много ли сте богати? Съсилвам шибания фол. Знам, че искаш да ме видиш пухавлия. Но първо курво наби ми чекия. Дръзко, мъжко поведение. Не ме бе за твоето поколение, твоето положение, твоето мнение. Слагам го на кура ми, пеш да не върби. Отивам си, изтръскам цигарата, дължиш ми пари. О да, и аз също трябва да се тръгвам. И шибаните купалдаци като те мога да ги гръмвам. Но не с патлак, аз не съм позор. Ще ги гръмна с масе и ще стане вово-бол. Ява. Ява чува.